години българският футбол се вкарва в различни филми, понякога в комедии, понякога в трагедии, понякога в мелодрами, но най-често в филми на ужасите. Но това, което се случи тази пролет с двата така наречени футболни гранда, вече ни прави кандидати за Оскар. В ЦСКА върнаха Любо Пенев втори път и половина като треньор, преди това е бил и футболист, бил и президент, с надеждата да върне все пак славните времена на армейския футбол, когато ЦСКА беше страшилище в България и в Европа. Трудно да се каже дали ще успее, но все пак по-големите промени са в вечния съперник Левски, където смениха собствеността. Най-вероятно новия собственик се казва Васил Бошков, един от най-богатите българи. Смени се треньора, смени се директора, а и върнаха трима футболисти, които карат хората да си мислят, че филма на стадион Георги Аспарухов ще се казва На бъл отиват само старците. Става въпрос за Ники Михайлов, Живко Миланов и Валери Божинов, които най-интересното е, че са почти роднини помежду си. Живко Миланов е женен за сестрата на Ники Михайлов, а самия Михайлов и Валери Божинов си смениха няколко пъти жените. Само може да се гадае дали това ще донесе някакви позитивни промени в отбора на Левски, а какъв ще е края на филма, дали ще е хепи енд или ще е трагичен, ще разберем някъде в края на май.